Не могат да видят това. Никой не трябва да знае. Усмихни се, Мира. Усмихай се, докато те боли. Мира, какво правиш? Трябва да влизаме в час. Идвам само още малко. Колко дълго ще продължаваш да се криеш? Всички знаят, че си неуспешна. Перфектна фасада, но празнота отвътре. Банка, Мира не изглежда добре. Толкова е тиха напоследък. Може би е притеснена за нещо. Трябва да поговорим с нея. Здрасти, Мира. Може ли да поговорим за малко? Виждаме, че се тъжна напоследък. Нищо ли няма да останете? Добре, хайде да поговорим. Никога не е достатъчно. Всички очакват толкова много, дори аз самата не мога да се издържам. Знам какво е да се чувстваш така. Тежко е, но не трябва да го носиш сама в себе си. Имаш нас, Мира. Ние ще ти помогнем. Всичко ще бъде наред. Те сме приятели от години. Защо въобще съм се заблуждава, че ще мога да скрия нещо от тях и те да не го забележат?
живота си през годините възрастните имат моменти на пикове и падения. При тинейджерите тези моменти се случват ежемесечно, дори ежеседмично. Изпадаш в дупка, защото вчера прекали с храната, защото се провали на теста, защото човекът, когото харесваш, не ти отвърна с любов. Изпадаш в дупка, защото хормоните ти бушуват и кръвта кипи и намирува. Менталното здраве е умение да признаем уязвимостта си, да си дадем време да излекуваме раните и да позволим на светлината на подкрепата да проникне във всеки тъмен ъгъл от нашия вътрешен свят. Всеки от нас трябва да открие силата да се грижи за себе си, да търси помощ и да споделя радостите и трудностите. Защото в истинската си същност тя се измерва не с външните стандарти, а с усещането, че можеш да даваш и да получаваш. Да. Главен режисьор. 3 имена. Оператор 3 имена. Трябва повече място, нали? Сценарист. Копилот. Технически сътрудник. Александър Георгиев. Сашо, като види. Какво ти напиши на За какво ти написаш? Я да го махне. Със специалното съдействие на професионална гимназия. Истинската подкрепа не е нещо случайно, а съзнателен избор. Избор да видим в другите онова, което понякога сами не успяваме да разпознаем. Ева и Иван, чрез топлината на своето присъствие и вниманието си, отвориха врата към нова реалност за мира, в която всяка дума на обич успя да пробуди скритата й сила. Пътят към по-добро себеосъзнаване често е осеян с предизвикателства, но именно чрез взаимната подкрепа откриваме смелостта да ги преодолеем.